Моят първи гост е бившият заместник министър на външните работи Милен Керемекчиев. Той е кандидат за депутат от партия Има такъв народ. Очаквайте по-късно разговор с Венеция Ангова. Не знам дали знаете, но тя и нейният съпруг Николай Ангов бяха депутати от Продължаваме промяната и сега отново са кандидати. Как политиката влияе на брака и какви антикризисни мерки предлага тяхната формация? След малко. Сега започваме с Милен Керемекчиев. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Господин Керемекчиев, вие сте пети, ако не бъркам, 25-ти МИР в София и сте втори в 24-ти. Точно така, да. Защо се кандидатирахте за депутат? Аз бях и в листите за 46-то Народно събрание. Тогава бях четвърти, отново 24-ти МИР. Всъщност аз се кандидатирам от 24-ти МИР вече няколко пъти, защото живея там и разбира се, познавам много добре района и съответно надявам се, че хората ме познават. И за това, но от гледна точка, що се кандидатирах, защото виждам, че в сферата на външната политика и външна политически отношения, има една голяма празнота последните години. Смятам, че България е изправена пред много сериозен избор на тези избори, защото самия Европейски съюз се променя изключително драматично, а ние изоставаме като външно политическо говорене, като предсказуемост в нашата външна политика, като чуваемост от нашите европейски партньори, да не говорим, разбира се, и за нашите атлантически. Така че смятам, че би било добре екипа да бъде подсилен с експерти по външна политика, като смея скромно да смятам, че съм последните години. Добре, ще говорим за външна политика. Важно ми е вашето мнение за това как трябва да се държим, да се отнасяме към великите сили, но преди това, какви са шансовете на Има такъв народ да попадне в следващия парламент? О, много позитивни. Аз всъщност като експерт подпомагам работата на колегите, посещавайки повече страната, отколкото в София. Но това, което виждам, е, че наистина има голяма разлика в настроенията на гражданите в страната и тези в София към политиката, която е провеждала партията за последната година. Смятам, че в страната позитивизма е много по-голям и обиколките дават наистина така едно чувство за надежда. Що се касае до София, наистина има доста работа да се извърши още, защото виждам, че трябва много повече да се срещаме с хората, много повече да се обяснява каква е била политиката на партията и какво сме отстоявали нашите колеги за тези няколко народни събрания, които имаха много кратък живот. А какви са шансовете на Има такъв народ да влезе в следващото управление? Има ли такива шансове? О, нека да видим първо как ще сформира това народно събрание, защото така, като виждам подредбата на силите, усещам, че всички положения ще има всяка вероятност по-скоро коалиция на отвратените, отколкото коалиция на желаещите. Кои биха влезли в тази коалиция на отвратените? Ами, то много зависи как се сформира следващото народно събрание, от гледна точка на това, кои партии ще присъстват в него. Да, има вече говорене от евентуално една от най-големите политически сили, които ще бъдат в тежното събрание, ГЕРБ, че от сега дърпат в посока евроатлантическа коалиция. Нещо, което за момента явно, как да кажа, ги устройва като говорене и се опитват под това крило да съберат повече симпатизанти и господаватели. Но смятам, че новото народно събрание ще даде наистина една възможност да се направи правителство. Това съм сигурен, че ще стане. Но по-скоро то ще стане с кръцане на зъби и така стискане и сериозни нерви. Упъване. Как обаче виждате новия кабинет? ГЕРБ и промяната, това е един от спряганите варианти и двете формации отричат, че биха се коалирали след това. Или коалиция около Продължаваме промяната, или коалиция около ГЕРБ. Много ме трудно да гадая. Наистина, в момента ме поставяте в ситуация, в която трябва да предсказвам нещо, което не е ясно как ще се случи. Първо, наистина не е ясно дали ГЕРБ ще спечели изборите, макар че спомнили с напредните статистика беше така, след това се оказа обратното. От друга страна, пък на някои партии им дават ниски резултати. Те
биват изненада. Аз смятам, че ДПС ще се представи доста по-значително това, което в момента показват социолозите. Аз смятам, че също и ние имаме възможност да покажем по-добър резултат, колкото в момента. Колко мислите, че може представи... има такъв нека, народ? Нека да не забравяме, че все пак подкрепата извън България също беше значителна през последните няколко избори. То най-вече към има такъв народ. Така че нека не, да не подценяваме и това какво мислят нашите народници от граница, които биха могли да дадат един допълнителен стимул на това. Но аз смятам, че сме близо, може би, два пъти от това, което в момента ни дават, ни предсказват агенциите. Двоен резултат. Добре, освен заместник министър на външните работи, вие бяхте заместник министър на икономиката. Да. Да започнем с икономическите теми. Добре. Как мислите, когато се сформира следващия парламент, дали веднага ще се наложи нова актуализация на бюджета? Бяхте направили подобна прогноза лятото? Смятам, че тази прогноза отново стои на дневен ред, защото видимо е, че енергийната криза ще удари най-вече предприятията и производствените мощности. Защото за разлика от европейските, западноевропейските държави, примерно в Германия, където 40% от потреблението на газ е най-вече към домакинствата и се ползват от тях за отопление, за битови нужди. В България, обратното, в България 70% от тези, които потребяват газ, всъщност са предприятията. Едва 4% отиват за битови нужди. Така че удара върху високите цени на газа, ако, примерно, това се случи в Германия, тогава наистина с тези така ухувани и усмивани мерки за пестене на домакинствата, те биха могли по някакъв начин все пак да продължат своето отопление. Но... ние няма ли да пестим на нас? Не ли се налага сходни мерки да приложим? Аз ще стигна до там. Просто иска да кажа, че когато говориш за домакинства, потреблението на газ за домакинства е едно. Когато говориш за потреблението на газ от индустрията, е съвсем различно, тъй като там колкото и да пестиш, в крайна сметка високата цена на газа прави продукцията неконкурентно способна. Като я направи неконкурентно способна, единственото решение или да тегли нови кредити, за да издържа, да мине тази вълна, на ударна вълна, или да започне да освобождава работници. А по-вероятно да стане второто. Трябва това означава, че... Само да начинам, ако позволите. Това означава, че ако се тръгне в тази посока, социалното напрежение ще е много голямо, тъй като безработицата ще скочи максимално и всеки ще се обърне към държавата или за социални помощи или за някакъв вид стимул, за да може все пак и да запази работни места и тези, които бъдат освободени, бързо да могат да бъдат преквалифицирани. Трябва ли в тази актуализация, господин Киремичев, да се предвидят и компенсации за битовите потребители? Мисля, че да, но отново не трябва да се прави грешка, която беше направена с компенсациите за цените на бензина. Да се дава масово на калпак, ние го обсъждахме това и в предишни мои участия при вас, раздаването на едни същи финансови стимули. Защото няма логика. Това всъщност не е социализъм, а даже комунизъм. Независимо от това какъв е мой или вашия доход, който би се различава, ние да получаваме една и съща помощ. Това означава, че домакинства, които са по-малко засегнати от кризата, ще получат същата помощ държавата, която дава и на тези, които са най-потърпевши. Трябва да има баланс в това, да си на най-потърпевши да бъде обърнато на тях най-голямо внимание. Тоест да има компенсации, но до определено ниво. Да има компенсации, доходи. Но наистина те да дотидат към най-засегнатите. Отново казвам. Не говорите за социална помощ, а за компенсации. Компенсации, да, точно така, защото в крайна сметка тези, които в момента се справят с кризата, може да са малък процент, защо трябва да се отделя ресурс за тях, по-добре да се насочи той към крайно нуждаещи се. Трябва ли да има таван, да се въведе таван на цените? Като се започне от бензина, който обещаха ГЕРБ, мине се през стратегически суровини или продукти, защо не и таван на цената на хляба, на олиото? Може ли това да се въведе? Това беше обсъждано, както се вижда, и на европейско ниво. Между една от държавите, която въведе таван на горевата, е Унгария, която фиксира цените на всички горива да бъдат с определена цена. Те даже въведаха още една мярка, която беше максимално критикувана от европейските партньори. Всъщност за унгарски граждани да бъдат едни цените за потреблението на
на бензини, говоря на бензоколонките, на дребно, а за чужденци, независимо, че са граждани на Европейския съюз, да бъдат други. Тоест, те стигнаха до много по-сериозна крайност в тази мярка. За мен това е поставяне на похлупак върху вряща тенджера, защото това ограничение, този таван, в крайна сметка би сработил за много кратък период от време, защото тази разлика между всъщност потреблението и доставната цена трябва да бъде поета от някой. Това означава, че държавата трябва да покрие разходите, съответно загубата на този, който доставя тази енергия. Или да фалират бизнеси. Или да фалират бизнеси. И пак стигаме до началото на разговора. Да, влизаме отново. И това означава или да се варят пари от бюджета да се подпомагат фалирали бизнеси, да не фалират, или пък да се компенсира тази разлика от държавата, което отново означава актуализация на бюджета. Добре, но кое в момента помпа инфлацията? Кажете ми като икономист, господин Керемечиев, виждаме, ние сме в шок. Постоянно цените в магазините растат. Защо растат цените на основни продукти, например? Защо толкова поскъпна хляба? Зърнарите казват, че имат реколта, която могат да реализират. Въпреки те протестират срещу украинското зърно, но както видяхте, има много реколта. Защо поскъпва? Какво се случва? Паниката в момента обхваща не само нашият местен пазар, но той е и цял европейски. Ако си спомнете, ние сме в същата ситуация, която бяхме по време на кризата с коронавирус пандемията. Тогава, поради липсата на силно участие на европейските институции, на Европейската комисия, европейските държави се бяха оставили сами да се борят една с друга за ваксини. Помните, едни вземат квота на други, едни препродават на други. Също се оставя в момента. Заради наистина недълновидната политика на Европейската комисия за последните 12 години, европейските държави в момента са оставени да се борят помежду си за покупка на газ от различни доставчици. Унгария преговаря с Русия. Испания преговаря с Съединените щати. Госпожа фон дер Лайен беше в Азербайджан. Премьера Петков беше в Азербайджан и той. Защото в един момент всеки започна да се спасява сам. Но това спасяване поединично води до психоза. И в момента всички казват, че цената на газа ще спадне при евентуалното включване вече на интерконектор с Гърция. Но падането на цената на газа не означава падането на цената на дребно на стоките за потреблението. И вие знаете, аз знам, че до момента няма стока, която да се е понижила заради намалението на цената на горивата или на енергоносителите. Тази паника да я определим като спекула, с едно изречение ми отговорете. Възможно, абсолютно. Тя е комбинация на паника плюс спекула, и тук липсата на държавност, липсата на правителство, което наистина да остане достатъчно време, за да може да прокарва политики, кара администрацията, съответно и спекулантите да започнат да си резяват коня, така да се каже. Това също е много важно след изборите да бъде овладяно. Да, съгласен съм. Добре. Въпроси за по международната политика. Войната в Украина даде отражение във всяка държава от Европа. Каква обаче трябва да бъде нашата политика към великите сили? Равно отдалечена или евроатлантико-центрична? Ние още преди 17 години дадахме своето мнение по въпроса и ни го дадахме ние като господаватели, защото тогава гласувахме за правителство, което беше заложило в своите задачи да България стане член на Европейския съюз и на НАТО. След като дадахме този наш глас, и след това изследванията показват, че България е един от най-големите позитивисти, когато мисли за членството си в Европейския съюз. Въпросът тук обаче е как ние виждаме това наше членство, защото ние гледаме на Европейския съюз най-вече като на донор, на дойна крава, говорим постоянно кой колко пари ще получи по коя програма и какво всъщност ние ще вземем. Докато имаме такъв тип мислене, ние всъщност нямаме дълновидност в нашето участие като европейски член, защото България за последните тези 17 години е вдигнала 3 пъти своята вноска за като член на Европейския съюз. Ако интересно на вашите зрители, нека да знаят, че през 2007 година България е внесла 595 милиона лева в хазната на Европейския съюз като член на Европейския съюз. За 2021 година България е внесла 1 млрд. 600 милиона лева в хазната на Европейския съюз. Тоест ние в момента
плащаме своят членски внос, така да се каже, да бъдем част от това наистина силно и богато семейство, но трябва да имаме това самочувствие, не да гледаме само на Европейския съюз като на донори или на програми за спасяване, но да гледаме, че ние даваме своя дан и трябва да чуе нашия глас. Но аз ви питах какво трябва да бъде отношението ни към Русия, към Китай, към САЩ, към Великобритания, към Франция, равно отдалечено. Аз ви отговорих, няма как да е равно да че. Ние сме член на Европейския съюз и на НАТО. Ние трябва да продължим да гледаме като на партньорски държави, на нашите европейски държавски партньори. Отношенията ни с Русия са такива, каквито залагат нашите европейски партньори, това че стои с нашите решения. И тук вече говорим за тази двойствена политика на това какво говорим ние и какво правим. И какво правим добре? Ние говорим, не купуваме газ от Русия, купуваме газ от Русия през посредници и пълним джобове на посредниците. Ние казваме, че не изнасяме оръжие за Украина, не изнасяме оръжие за Украина от първия ден и пълним джобовете отново на посредници. Този тип начин на изказ трябва да престане. Ако ние наистина се вземе решение Следващото Народно събрание, макар че тук отваря една скоба, не е политика на Народно събрание да определя външнополитическите ангажименти на страната. На Министерски съвет отговаря, той отговаря за външна политика на страната, но това е отделен въпрос. Но въпреки това, ако вземе решение, то трябва да се спазва. Това половинчато говорене не ни вкара в приятелски списък на държави на Украина, но сме не бе списал на Русия. Разбрах ви. Ще продължим по тази тема. Накрая само едно изречение. Вие се занимавате с картинг от 20 години и колекционирате колички. Да, на една определена марка. Да, много запален колекционер съм. Имате ли британски, кралски автомобили в тази колекция? Има британско черно такси, има британски автобус на два етажа, който с британско знаме, но съм сигурен, че след като приключи погребението на кралицата, ще излязат такива специално за дне на почет, излязат такива модели. Очаквам ги, аз съм в групата на големи международни колекционери и обменям информация постоянно. Така, че благодаря ви там. Много за това участие. Останете с нас. След малко следва разговор с Венециангова.